Vai pro Chicken Boy, você vai. Я вам не играю, но ты... Я просто еду цель. Да. А залагам на... Това бялото изглежда невинно, обаче... Другото също ми скочи. Да. Ще кажа, че са мъжки, са гейл. Еми, ние тогава ще прекъснем мисията. Може и женски да са. Пак трябва да е прекъснем, в смисъл, само след 22 часа може. Да се случва нещо по-интересно. Виж, храня ми стоп. Стъпвам времето, че не може да има. Аз сега бях Помахай. Дебилно. Чудесно.